След Банско цяла България тръгва по пътя на масовото тестване. Решението на правителството обяви здравния министър на път за ски курорта, където най-напред започнаха изследванията на голяма част от населението. До сега ние провеждахме изследвания и тествания на хора, за които имаме съмнение, и на хората, които са свързани с тези лица. От тук нататък започваме масово тестване на българските граждани. Имаме тестове, 20 000 тестове, PCR-и. Това е пътя, по който ще вървим. Масово тестване. Освен 20 000 теста се чакат и други. Държавата ще разчита и на дарители, за да обхване по-голяма част от населението. Още чакаме, платили сме в Южна Корея, за тях казват, че са най-хубави. Така че самите лаборанти, виждате, лаборатории вече са 18 лаборатории. Действаме по всички задачи. Има много дарения, за което благодаря на всички български граждани, не само български граждани. По сметката на Министерство на здравеопазването има над 4 милиона лева вече, които ще ги използваме за купуване и на предпазни средства, и на тесто, и на всичко, което е необходимо за предпазването и лечението на българските граждани. Така че родолюбието за пореден път се показва и се показва, че когато сме заедно, единни, ние ще преминаме през тази трудност много по-бързо. А от петък преминаването през контролно-пропусквателните пунктове се затяга още повече. Целта е да се ограничи безпричинното придвижване на хора между градовете заради предстоящите празници. Има заповед на министър Ананиев, областните градове, само който отива на работа. Не могат да напускат областните центрове. Просто трябва да се спазва заповедта на министъра, която е изготвена на базата на подаденото от щаба и най-добрите експерти, доказани, защото нищо по-добро в света някоя държава не е приложила от България. Задачата ми е да ви опаза живи. Освен медицинският център в Банско, премиерът и министърът посетиха и местен дърводелски цех. Аз ония ден, те, които най-се припознаха, те казаха, че съм ги обидил. 84 Rolls-Royce. Ние S-класите не сме ги броили. И се са на фирми. Затова съм дошъл не при тях, а при такива хора да им благодаря. На Велика сряда премиерът стигне и до тунел Железница на магистрала Струма, където работата тече с пълна сила, а работниците спазват всички инструкции.